Отидохме в 12 часа в изоставена сграда в селото. Нека направо да тръгваме. Пълна тъмница. Айде насам. Насам? Да, на изоставеното. Тук има изоставено. Снимай надпис. Тук свети Дитко. Свети хубаво. Чай си остатки хълчево. Ето да минаме. Айде, мило. Това не е купливо. Спокойно. Дитко! Дай фенел. Ето го. Дай. Ето тук е изоставено. Гледайте си в краката. Не знаме какво е. Тук е много старо. Да. Добре, това. Не слагаме някакво куче. Майко. Това да го Да не гледа. падне нещо. Внимавайте. Деяне. Тая места хората ги избягват по тъмно. Виж там пирамидите. Покриво. Покрива. Тук също. Отгоре. Не отивай на трава насам да има. Да, тук има. Има всякакви надписи. Тук сигурно е било като бар. Било заведение много хубаво. Имало и туалет. А там са растели два бора, които излизат и минават през покрива. Ето това се казва бор. Видели прилеп? Прилеп. Вратна. Виждате? Пусна ли това за духовете да видим? Дитко, Дай. държи фанер, да си го извадя. Пускаме едно. Пускай да къде е. Една сама, така че да не ти падне нещо на главата. Премигва. Дитко свети. Премигва. За сега не е нещо сериозно. Стресно се. Дитко свети. О, премигва. О. Стига до средата. Ето така. Дитко свети. И как премигва. Снимка на земя. Снимката на земята. Я светни на там. Виж, че е земя. Светни на там. Изображение. На там. Ма. Там е било басейн. Да. Съдървач. Да. Свети. О. Премигва. Дитко свети. Ето. Искам да се пласа. Да, я виж какво имам там. Помали там. Тук е имало дълги са. Светни на там, че е направо тъмница. Премигва. Камерата забива. Камерата забива ли? Хора, там нещо ми се случи. Шушка. Да. Светни. Светни на там. Тук направо. Тук премигаш. Стига до средата.
Премигва до края. Премигваш до края. Пак, виждаш ли? Да. До средата. До средата. Виж го. Диско твърде светиш. Премигва. Я светни от там. Гледа. Светни тук. Тук е било нещо като вход. Да. Светни, диско, светни. Скалата. Тук... Тук е разсял Бога. Ето, горе. Диско свети. Натам. Дай видим се. На стената. Знам. Гледам Папи? това схема. Марко, какво пише? Къде? Там. Графитите. Графити. Копс. Ясни, копс, не виждам. Доста. Я светни. И нещо прави сянка. Да. Л ли е това? Какво? Някаква буква. Л. Ба. Басърт. Айде по същото. Къде сега? Чакай. Трябва... Светеше до края. Чакай, трябва да пусна радиото. Има ли някой с нас? Да. Колко души сте тук? 7. 7 мисля. Не. Чакай. Колко души са? 7 каза. Да се махаме ли? Да. Чух да. Да я не свети на Марко. Айде се махаме. Чух да. Да. Това премигваше ИМФ премигваше до края. Премигва пак. То стигаше до края до преди малко. Чакай. Това беше хора от нас. Чао. И ако ви е харесал този клип, не забравяйте да ударите палец нагоре и да се абонирате.